Gaber, šest. Evo je to sve krivi traka. Ljavo. Tu je puh. Gledaj me, ples ošti, ples. Ne. Stine. Ajde, vatre. Thank you.
Браво! Скачай! За тебе. Сам си, него Коко, Коко. Или пробвай. Няма удар. Коко! Коко, бе! Коко е в част по математика. Коко. Аре, Коко. Вътрешна страна, не от външната. Лево имаш! Браво! Аре, лево център не може да вкараме! Далече! Уте минава, аре, играй сам си! Гледа, Алекс, Алекс, бъде салата! Браво! Катезо, добре! Кокинце, аре бе, кокче! Ела на мача бе, кокче! Бахлав вземаш! Дай Генов, дай Генов, дай Генов! Точа! Имаш тързието, точа! Смяна, иде! Ева! Дани, слез ти от това, защото се карат хората, там скачат. Това не е за вас. На Петров. Добре. Прибери. Дечо, прибери. Засад. Седма засада. Седма. Не можеш ли? Смяна. Браво. Вземаш? Ай. Защо бе? Дечо, гърба! Браво, Алекс! Месо! Добре, месо! Ред, ред!
Айдине! Браво! Излези, излези! Opa! Той пак по-рано го свърши.